Да се върна към въпроса за бюджета. Според вас в бюджет 2012 трябва ли да бъдат намалени парите за МВР? Бюджет 2012 за мен основната тема ще бъде някакво преразпределение между бюджета за сектор сигурност, най-общо казано, което значи отбрана, МВР, ДАНС, разузнаване и наука, образование и култура. От повече... къде ще се вземе, къде ще отиде? От сектор сигурност трябва да отиде повече в секторите образование, култура, наука. Разбира се, ще има, съм убеден, доста така, спорове, да, спорове и дебати, но ние се подготвяме за тях. Защо казвам, че така трябва? Просто гледаме общо европейските показатели. Ние плащаме повече за сектор сигурност прямо другите държави и по-малко за култура, образование и наука. Трябва да е обратно. Вие го казвате по този начин. Аз четох един доклад на Отворено общество, според чието експерти плащаме най-много в Европа за сигурност и така за правораздаване, да, и получаваме най-слаба услуга. За първата част, да, действително е така, като процент от брутния вътрешен продукт или от бюджета на държавата, на която и да е държава в Европа, България плаща най-много и за съдилищата, и за сигурност. Колко е процент от БВП за МВР в момента? Около 2%, но цялата, целият сектор сигурност... Процент от брутно... Това ми казвате. 2%, а за целия сектор сигурност около 4% спрямо брутния вътрешен продукт. Сравнимо в Европа целия сектор сигурност е под 1,5%. Значи ние сме над 2 пъти. Това ли ще предложите вие? 1,5%? Не, това ще бъде твърде рязко. В интерес на истината, в Министерство на отбраната вече 2 години прогресивно с по-голяма ефективност намаля бюджета, така че там... Кажете само какво предлагате, понеже трябва да приключваме. Ще бъде въпрос не само за МВР, казах, ДАНС, разузнаване, като цяло сектор сигурност да се намали. Не искате да кажете, понеже ви предстоят тежки преговори, предполагам, с другия вице-премьер Цветан Цветанов. Благодаря ви за този разговор и приятна почивка в Съединените щати. Благодаря и аз.